mal wenig. Малко раничко да кажете на кой виновен, кой не виновен и каква от световни. В град, който казва Бендера, Бендера, Бендера. Освен всичко Бендера, всичко Бендера, ако хора знаят това. И цяла война сега в затвора при германци. И мене сега правят Бендерови, че аз годен в Бог. Това нещо... Действително тези отношения. Благодаря ви за обаждането. Абсолютно съм съгласен с вас, че не трябва да лепим етикети и да, да раздаваме още преди да имаме най-къде. Drinking and driving, excess the body and over the
Иди. Добре, добре. Добре. Добре, сега отивам в камиона. Добре, добре. Ciò che ne puoi che ne ho la ma no hai ore osne ne iorgule ma tu certo. Сете Бронзи. Promoțiile ori activ în farmacii. Acesta este un dispozitiv medical. Човекът хладен е, шо се тиш? Хладене не се направи, кукло, близо си до пара, не.
Седим в Америка, тя си има къща, тук няма нищо. Още няма нищо българско. Аз се пробухам да им друг шоспан. Надявам се, мисля, че това е най-добре. Ще успее ли да пребори конкуренцията на италианка? Надявам се да се получи. Никаква изява. Shut up.